Здравейте на всички, аз съм Ети и днес ще ви споделя 50 факта за мен, за да може да ме опознаете малко по-добре, особено ако за първи път попадате на канала ми и никога не сте чели блога ми. Така, мисля, че ще си станем малко по-добри приятели и се надявам, че след като изгледате това видео, ще се почувствате вдъхновени и вие да ми споделите някой интересен факт за вас в коментарите отдолу. Записала съм си 50-те факта на телефона ми, тъй като са множко и не мога да ги запомня, така че нека започваме с факт номер 1. Никога не съм гладна. Или по-скоро, винаги съм гладна, но винаги казвам, че не съм гладна. Ще ви дам един пример. Онзи ден с Филип си хапахме тако вкъщи. Той е много добър в приготвянето на тако или на тако вечери. И ме попита, искаш ли да ти изпека още царевични корички, в които се слагат различните съставки. И аз му казах, не, приядох, не ми се яде повече. Окей съм. И разбира се, в момента, в който той си така направи поредното тако, аз се понечих да си открадна, при което той ме така плясна през ръката и каза, ети ти не си гладна, питах те изрично. Така че да, имам навика да казвам, че не съм гладна, когато съм все още гладна и накрая се оказва, че започвам да крада от храната на хората около мен. Зодия Близнаци съм, в асцендент Близнаци и Луна Стрелец. Това трябва да ви говори, че се интересувам от астрология и не си чета хороскопа всеки ден във вестника. По-скоро ми е интересно какво означава да бъдеш всички тези различни зодии и как това ти влияе на живота и така малко по-в глобален мащаб ме интересува астрологията. Като го използвам и този факт, че съм Близнаци, Близнаци, Стрелец, като оправдание, че съм за това, че съм нерешителна и че не мога да завърша нещата, които започвам, което е типично за Луна в Стрелец. Например, като ме питате колко езика знам, мога да ви кажа колко съм учила. Но колко знам е съвсем отделен въпрос, тъй като когато примерно ходих на уроци по френски, ми хрумна, че трябва да уча друг език, когато учих немски, пък ми хрумна, че трябва да уча френски и така. Един магиосен кръг на стартиране и на завършване на различни идеи, боря се с това, ужасен навик или ужасна черта на характера ми и така на 27 съм, факт номер 3 и все още се боря с това и със себе си. Казвам се Антуанета, но откакто съм била маничко бебе, всички са започнали да ме наричат Ети. Затова, въпреки че си обожавам името и всъщност името ми е Антуанета, не Антуанет, някакси, когато някой ми каже, ей, Антуанета, имам чувството, че съм направила някоя пакост, затова моля ви се, ако не съм направила нищо грешно или глупаво, не ми казвайте Антуанета, защото се чувствам като малко момиченце, на което му се карат. Да, и Филип точно така ме нарича, когато се скараме, но той не може да го произнесе, така че звучи повече като Антуанета. Не знам, но не звучи като моето име, така че всъщност не се чувствам като малко дете тогава. Висока съм 1,60 м. Може би сте забелязали на снимките, може би не, но съм така. Съм много висока. Имам много странна кожа и почти нито един парфюм не ми отива. Когато се напръскам с 90% от парфюмите на пазара, те миришат като сапун върху кожата ми. Миришат, не ухаят, повярвайте ми. Затова, за разлика от повечето жени, които имат, не знам, колекция от парфюми, аз имам 1-2, максимум 3. В момента имам точно един, на Jimmy Choo. И така, може би парфюма, който най-много ми отива, е Бомбон на Виктор Ен Ралф. Тоест отиват ми парфюми, които миришат на захар или на ванилия. Или комбинация от двете. И когато се напарфюмирам с тях, всъщност тогава кожата ми ухае невероятно и не мирише нито на захар, ухае, нито на ванилия. Просто се променя аромата много. Така че имам много странна кожа. Няма нищо по-хубаво от вкусната закуска, приготвена с любов. Никога нямам какво да облека. Никога. Дори след като съм ходила на шопинг, пак някак си нямам какво да облека. Не знам дали това съм аз или всички жени. Или и мъже. Не знам. Трудно може човек да ме разсмее. Може би Филип е един от малкото хора, на които мога да се смея, или с които мога да се смея по цял ден. Той е като моят клон в къщи. Каквото и да направи, просто ми е смешно. И така, и някой път хората може би ми се чудят защо ми е толкова забавен. Но може би трябва да го видите на живо, за да разберете. Дори в училище така ми се чудеха с учениците, защото постоянно правиха някакви такива глупости и нали, се замеряха с неща и всички се заливаха от смях. Аз само въртях очи и те ме питаха, добре, на колко си? Не се дръж като пенсионерка.
И така, имам доста различно чувство за хумор. И не всеки го разбира. Никога не съм вярвала или искала да бъда млада майка. Но ето какво стана, на 27 съм и детето ми е почти на една. А в момента съм пристрастена към лютото. Започнах да ям люто, когато бях бременна. И така много ми седеше люто. Сега слагам люто във всичко, което ям. Ако няма как да сложа люто в самата яхния или каквото там съм сготвила, си хапвам така лютото на страна и се надявам това скоро да приключи тази моя страст или обсебване, защото нищо не ми е вкусно, ако не е люто. И това е проблем. Доста голям. Вегетарианка съм, но когато бях бременна, последните две седмици изяждах по минимум 2 хот-дога на ден. Повярвайте ми, датските хот-дози са нещо невероятно, което трябва да опитате. По-хубави са и от нью-йоркските. Не, това за мен е гурме хот-дог. Да, знам, че не са полезни. От тогава не съм и вкусила, защото сега вече не ми се яде. И така че смятам, че София ще обича много хот-дози, тъй като всеки път, когато изяждах по един хот-дог, и тя така започваше да рита и да се върти в корема ми, беше много щастлива. Голямо щастие. Живяла съм в 3 държави, България, Дания и Англия, като в Англия учих и затова живях там. Завърших комуникации и медии в Лъфбора, университета Лъфбора, който се намира в Централна Англия, до Нотингъм е доста близо. Бях отличничка и в училище, и в университета. Някои това го наричат, как да кажа, някой може да каже, че съм била изубърка. Аз смятам, че съм била много готина зубърка, обаче, как да кажа, всеки зубър си мисли, че е готина, а другите не си мислят точно така. Тоест, не знам каква е истината. Имам куче, но баща ми го отвлече и двамата имаме съвсем различна версия за тези събития. Сутрин става в 6 да го разхожда извън двора, защото смята, че Спарки има нужда точно от това. И така, Спарки в момента е един отшелник, който не обича другите кучета и обича да си играе на двора сам. Това стана с моето малко кученце. Обичам те, тате. Левичарка съм, не левачка. Да подчертая, Филипе. Това, което най-много ме успокоява, е да карам кола и да слушам музика вътре на Макс. Така че най-често ще ме видите в колата сама, когато аз съм зад волана. И така, това много ме успокоява да карам, да си мисля някакви неща. И тогава ми хрумват най-много идеи за блога, за влога и за какво ли още не. Така че карането е моята стихия. Мултитаскър съм, т.е. правя по 100 неща едновременно. Отговарям на имейли, пиша блогпост, редактирам снимки, говоря по телефона, ям. Но понякога това ме изиграва лоша шега, защото на края на деня съм свършила всичко наполовина. Така че, ако и вие сте мултитаскъри, можете да изгледате предното ми видео и да чуете кои са триковете ми да се справя с това. Живея за да помагам на хората, мечтая да бъда терапевт или лайф коуч. Това е по-модерният начин да се нарече това, което искам да бъда. Напуснах доста просперитетна работа, за да се занимавам с блогърство и да творя и да пиша. Всъщност, когато завърших университет, започнах да се занимавам с PR и писане на европейски проекти. Бях в България за известно време и пишех трансгранични проекти. Бла-бла-бла. Но, да ви кажа честно, въпреки че така изпитвах удовлетворение, когато проектът беше завършен и одобрен, но това, което някакси не ми пасна, е да седя в офис и да бъда креативна там. За да съм креативна, трябва да съм в обстановка, която да ми е супер спокойна или дори да е забързана навън по улиците, но не и в офис, където трябва да творя. Мозъка ми не работи така. Имам нужда от динамика. Само тогава мога да бъда наистина на 100% в това, което правя. И така, реших да създам блог, проект Letters on Antoinette, който да си помагаме взаимно, да намерим някои отговори на житейски въпроси. Обичам да огаждам на хората, така съм устроена и ми е много трудно да казвам не. Това, разбира се, е проблем, когато имаш да свършиш много неща и някой ти се обади и ти каже, хайде да се видим. И така и на мен ми става много некомфортно да кажа не и в повечето случаи излизам и всъщност се виждам с този човек, с който съм се чула. Така че в момента съм в процес да се науча да казвам не, защото това отново е вид размотаване, да се върнем на тази тема. Но ми е наистина трудно да казвам не, вътрешно изпитвам едно такова глождиме и така, това е. Май имам клаустрофобия, последния път, в който всъщност последният полет, който имах, когато бях бременна и когато кацна самолета,
всички се изправиха, започнах да се задушавам и трябваше така да разбутам хората и да отида най-отпред. Нали, знаете, като още са затворени вратите, кошмарно е. Тогава не мога да стоя в тясни затворени пространства. Качах сте ми приятели или ме харесвате, моля вие не ми затварите така, не ме затварите в тясни пространства. Не дейте. Мислих си, че София ще бъде Иван Адам Йепсън. Да ви кажа честно, когато разбрах, че ще е момиче, първоначално се шокирах, но сега не мога да си представя да не съм имала момиче като първо дете, така че сте бремени, да не ви пука. Независимо дали е момиче или момче, това ще е най-прекрасното същество, което някога сте виждали. Никога не съм целяла да бъда популярна в училище, даже правих всичко възможно да бъда аутсайдър. Бях емо, бях металка, техноманячка, дръм-н-бейсърка. Да, мисля, че минах през всички субкултури, които може да е минал един тинейджър. Ден майка ми се прибра, мисля, че емо периода беше любим на всички. Моите приятели в училище се шегуваха с мен, слава богу, беше така доста симпатично шегуване, не беше по никакъв начин турмоз, но да ви кажа честно, аз бих се шегувала със себе си. Просто изглеждах абсурдно, с една огромна коса, стил каска, с една огромна дебела очна линия, дебела колкото потрето ми. И майка ми се прибира веднъж и ме вижда в този целия ми блясък и само ме погледна реакцията и даже тя не можа да я вербализира, смисъл. Но такава степен се шокира. Нейното малко момичето се беше превърнало в детето на мрак, общо взето. Никога не съм искала да бъда стереотип. Мисля, че то се подразбра, но срещнах Фили в бар, което всъщност мисля, че е доста голям стереотип. Вино, не коктейли, винаги. Това, което най-много ме отекчава, са празни приказки или на английски така наречения small talk. Имам фобия към повръщане и към хлебарки, така че държите тези неща далеч от мен, моля ви се. Пия кафето си със сламка, всъщност това може би е добър... как да кажа, трик, за да си запазите зъбите по-бели. А имах така щастието и нещастието да изпробвам всички цветове върху косата си. Бях русокоса, чернокоса, червенокоса, патуаджан, т.е. синьокоса. Докато не осъзнах, че най-много ми отива естественият цвят, най-красива е косата, когато не е изтощена от многото бои. Така че трябваше да мина през всички тези периоди, за да стана възможно най-естествена. Купувам си много органайзери, обаче не ги ползвам. Много ми се иска да съм организирана, да планирам, да си пиша постовете предварително, нали, да си планирам какво ще публикувам кога. Не мога, мозъка ми не работи така. Креативна съм и когато имам муза, сядам и правя това, което ми е хрумнало. Било то да напиша блогпост, да заснема видео. Наистина не мога да правя нещата под график. Просто не ми се получават. Нячка съм на тема очила, много обичам очила, не чанти, не обувки, очила. Обичам да си купувам по-скъпи, по-ефтини, никакво значение, стигат да си отиват с конкретното облекло, с което съм. Така че това ми е може би най-любимото нещо – очилата. Не мога да си избирам любими неща, тук що си откъснах част от гърдана. Така че моля ви не ме питайте кой ти е любимия филм, любимата книга цвят. Може би само за цвят мога да отговоря. Бяло, коралово, синьо. Не мога! Всъщност не мога! Не мога да живея без сирене и тиквички. Това са двете неща, които обожавам, които мога да ям всеки ден, като точно сиренето е причината да не съм веган. Пробвах, не мога без сирене. Любимото ми число е 37. Не мога да пея и се смея без глас. Филип ми е забранил да пея, освен на София. Той ми каза, че когато София ми забрани да пея, тогава мога да тотално да спра да пея вкъщи. Много обичам да пея. Много ми е мъчно, че моят глас не е оценен по никакъв начин в този дом. Да. Но може би е прав. И се смея без глас. Мисля, че може би сте го усетили. Но просто гласните ми струни работят така, че гласът ми е много нисък. Такъв ми е тембър, откакто бях малко детенце. Не мога да пищя, като повечето жени, т.е. мога да крещя, но не мога да пищя. Нищо не излиза, няма да ви демонстрирам, но ако се опитам да писна, излиза просто един празен, в смисъл нищо не излиза. Излежда просто абсурдно. Най-тъпата лъжа, моя лъжа, беше когато бях пети клас и се преместих от едно училище в друго. И в това друго училище нивото беше много по-високо, т.е. трябваше наистина яко да учиш. А в предното училище минавах метър без да уча, просто така с бля-бля-бля и общ шестица.
Отивам аз там и получих първата си тройка по история, тъй като не става само с бла-бла-бла. Трябваше да съм научила всичко, мотамо наизуст. И съответно се прибрах и дойде време да ми се подпиша бележник преди родителска среща. Стана сутринта, потна и си подава бележника на баща ми, който между другото вече беше полицай в системата, така с доста набито око, както може да си да се предположи това, че е полицай. Отвори бележника и ме попита, а тук защо нещо тая оценка? Капит на спръст. Аз просто бях купила нов бележник, бях отрязала един правоъгълник, бях го залепила така за слепило, доста нескопосано, тъй като не съм много направи го сам човек. И така се го бях залепила върху оценката и бях написала друга оценка. Това е най-срамният момент в живота ми, казвам ви го честно. И доста унизителен, защото първо, не знам, унизителен може би за баща ми, че съм си помислила, че той няма да се усети. От тогава съм отличничка. А динамиката ме прави щастлива, ако стоя на едно място или затворена вкъщи цял ден, край, креативността ми отива на някъде там, изчезва. И аз се започвам да се държа много апатично, ставам кисела, така че имам нужда от динамика. Това е причината да се мести от една държава в друга, главната причина. Така че не се знае дали ще живея в България завинаги, на този етап ми е супер. Искам тук да имам дом и да мога да пътувам, но да, няма да е последното ми пътуване това връщане от Дания насам, със сигурност. Нямам брати или сестри, освен Makeup at Home, но истината е, че не сме сестри, но аз я приемам като сестра. Като ми хареса нещо за ядене или някоя песен, съответно ям яденето, докато не ми писне до такава степен, че ми втръсва и не мога повече да го вкуся. Същото важи и за музиката, която слушам. Като ми хареса една песен, я слушам постоянно, когато вече минат седмица две и съответно не искам да я чуя тази песен. Харесвам се повече с тен. Щупих си носа в четвърти клас, ето тук имам една бабунка. Обожавам да готвя и май мога да готвя, след като бях временна в Дания и нямаше кой да ми приготвя вкусотийки. Нали знаете, неволята учи. Се научих да готвя почти всичко. Обичам да пека мъфини, кексове и всякакви такива вкусотийки. Това ме успокоява и много често пека късно вечер, когато всички спят. Това ми е може би най-любимото нещо. Филип не го разбира, но да, имам си го този така любим момент в деня. Имам алергия към котки, към треви и такива полени и към цигарения дим. Добре, де, това не е алергия, но просто не понасям, така че го слагам тази графа. Да си седи там. Не се привързвам към предмети и места. И се щупи нещо и така нататък, не го страдам. Или ако се премести в една държава, в друга, се чувствам супер развълнувана и съм супер щастлива. По никакъв начин не се чувствам така носталгична. Така че това е може би свързано с факта, че обичам динамиката и промените. Обичам колежанските филми и едно от любимите ми неща е да гледам колежански филм с мама. Това си е нашето нещо. Да. Едно от нещата, за които много съжалявам е, че никога не завърших курс по танци. Обожавам да танцувам, обаче би ми се искало да може да танцувам по-професионално. Но се успокоявам, че никога не е късно да се запиша в някоя школа. Само че все още не мога да намеря школа за не-тинейджери, за жени на 27 години. Ако знаете някоя школа или вие ходите в някоя школа, пишете отдолу, моля ви. Не ме бива в DIY нещата, т.е. ако трябва нещо да направя, да сглобя, мога да го направя, но ако трябва да направя нещо креативно и красиво с ръцете си, тотално не мога. Но пък съм добра да сглобявам мебели, да сглобявам на София проходилките и така нататък. Много ме бива и ми е супер приятно. Някой път Филип се дразни и ме пита защо не ме изчака аз да го направя, което нали, е мъжкото его и това, че той иска да е полезен. Но мен е супер приятно. Даже като бях малка, си играх много с лего. Така че никога не съм харесвала много барбита. Повече бях по леготата. Това бяха 50-те факта за мен. Надявам се да ви е било интересно това видео. Със сигурност съм пропуснала много неща или съм казала някои излишни неща, но се надявам да ме познавате с една идея повече. Обещавам, че ще има още едно подобно видео след известно време, когато направя нова компилация. А през това време ви пишете вашите готини факти отдолу, за да се опознаем по-добре и да станем още по-близки. А сега отивам при моята баба и София, които се хранят в момента, за да им помогна. Чао!